Хора, разхождаме се в един парк в Люксембург сега. Този клип ще бъде качен отделно. Знам, че казах, че ще приключвам с клиповете днес, но реших да направя още един мъничък, който да ви покажа просто каква красива природа има в Люксембург. Предполагам, неочаквано ще качвам и други такива малки влогчета. И да, това е общо взето. Така че тук наистина има много красиви дървета. Тук е по-красиво от навсякъде. Просто тук има нещо за птиците. И сега ще обърна така камерата. Добре. Брат ми нещо ми говори. Така. Просто според мен е много красива природа тук. Хората ме взяпат много странно, защото си говоря сама на телефона. Но според мен е по-нормално, отколкото на камера. Може би защото самите те не разбират какво говоря, защото все пак те говорят по-скоро на френски тук, повече отколкото на немски или друг. Добре, хора, това ще е от това малко като клипче, да ви покажа парка. Предполагам сте разбрали от заглавието, че ще бъде това. Там има някакво странно нещо, като палатка от... не знам. Аз малко си намокрах едната обувка, не знам дали виждате. Но това е общо взето. Това клипче ще бъде много кратко,